мога го видя тук, бе, къде е? Операция спасяваме човек. Давиш се човек. Операция спасяваме човек. Обърна ли се? Къде ще не показвате, бе? А? Къде ще не показвате? Умряхме от студ. Ма обърнахте ли се? Обърнахме се. Ай, на. Къде ще не показвате? Чакай, фани там да ни се ударят. Пана са риба. И той мръдна и се обърна. Дай още малко. Дай дебото да фане. Тя само леко без резки движения, защото пак да обърна. Нема, сега ще ги... Не, да се обърнем. Направо се обърнахте. Да. Сега Машко, ти си по-тежък, върви напред. Върви напред.